Dreamolino Swan Pillow – удобната възглавница за ефективна почивка. Обгръща цялото ти тяло и оптимално подравнява гръбначния стълб за най-добрия нощен сън в живота ви. Уникалната форма на възглавницата Dreamolino Swan ви дава 7 зони на комфорт, които поддържат гърба, раменете, главата и врата, ръцете, бедрата, коленете, глезените и стъпалата. За разлика от обикновените възглавници, Dreamolino Swan поддържа гръбнака ви в идеална позиция. Отнема напрежението от раменете и ръцете. В допълнение, възглавницата Dreamolino Swan предотвратява докосването на коленете ви, което облегчава долната част на гърба, краката и стъпалата. Възглавницата Dreamolino е изработена от дишащи хипоалергенни влакна Lyocell. Пасва идеално на всички форми на тялото и всякаква височина. Поддържа тялото ви, като ви осигурява вентилация и комфорт през цялата нощ. За най-добрия сън в живота ви! Преди да си взема възглавницата Dreamolino Swan, се събуждах с чувството, че искам отново да си легна. През целия ден се чувствах изтощена и адски уморена. Моята Dreamolino промени всичко това. Чувствам се невероятно, когато се събуди сутрин. От десетилетия създаваме продукти, които ни помагат да спим по-добре. Възглавницата тип Лебедова шия е най-добрата ни възглавница. Тествахме и изпробвахме множество материи, преди най-накрая да изберем дишащата хипоалергенна мрежа от Lyocell. Възглавницата Dreamolino е изработена от дишащи хипоалергенни влакна Lyocell. Пасва идеално на всички форми на тялото и всякаква височина. Поддържа тялото ви, като ви осигурява вентилация и комфорт през цялата нощ. За най-добрия сън в живота ви! И най-хубавото, възглавницата Dreamolino Swan е перфектна за всички вас, които спите настрани, по гръб, а също и за тези от вас, които спят по корем. Dreamolino Swan предлага перфектен сън за всеки. Това я прави толкова уникална.